Един ден, докато си седях, се замислих с какво да се занимавам в бъдеще. Поразрових се в различните университети и разгледах специалностите, които предлагат. Приехаме в два университета по едно и също време и като студент, който търси пътя към успеха, открих в нов български университет идеалното място за развитие на своите интереси и умения. Реших да уча връзки с обществеността, поради желанието си да развия уменията си за комуникация и взаимодействие с хора и желанието да науча как да представям информацията ефективно. За мен избора на бакалавърска програма в нов български университет беше ясен, защото намерих не само знания, но и вдъхновение за своя успех. Тук ценят иновациите и предоставят възможности за практическо обучение, което е ключът към успеха в бъдещата ми кариера.